Представи си, влизаш в фитнеса, мотивиран да тренираш здраво. До теб един човек ти казва, ако не тренираш до отказ на всяка серия, никога няма да изградиш мускули. От друга страна, някой настоява, трябва да ядеш протеин на всеки 2 часа, иначе мускулите ти ще изчезнат. В социалните мрежи виждаш хора, които казват, че жените не трябва да вдигат тежести, защото ще станат прекалено мускулести. Или че кардиото убива мускула. От всякъде различна информация, която само те обърква, вместо да ти помага. Като тренираш си бомбардиран с противоречива информация и често вярваш на митове, които не просто не ти помагат, а реално спират прогреса ти. В това видео ще развенчаем най-големите митове за храненето и тренировките. Ще видим какво казва науката, ще разберем защо тези митове се появяват и как можеш да мислиш критично, за да не се подлъгаш от следващия гуру в TikTok или YouTube. Обещавам ти, че до края на видеото ще знаеш кои вярвания трябва да захвърлиш и какво реално работи за мускулен растеж, сила и здраве. Планът е прост. Ще разгледаме 6 от най-популярните митове и ще ги заменим с истини, подкрепени от наука и практика. Мит номер 1. Трябва да ядеш на всеки 2 часа, за да растеш. Това е един от най-старите митове във фитнеса. Много хора вярват, че ако не ядеш постоянно, метаболизмът ти ще заспива и ще спреш да изгаряш калории или ще започнеш да губиш мускули. Истината е, че научните изследвания ясно показват, че общото количество калории и протеин за деня е това, което има значение, а не колко често ядеш. Може да ядеш 3 по-големи хранения или 6 по-малки. Резултатът е сходен, ако хранителните стойности са еднакви. Разбира се, разпределението на протеина в няколко приема може да има лека полза за протеиновия синтез, но няма нужда да приемаш протеин на всеки 2 часа. Това създава ненужен стрес и често води до преяждане. Практическият извод е прост. Избери хранителен режим, който ти е удобен и устойчив на теб. Ако ти е удобно да ядеш 4 пъти на ден, чудесно. Ако предпочиташ 3 пъти, пак е окей. Важното е да покриваш общия протеин и калории за деня. Мит номер 2. Трябва да тренираш до отказ във всяка серия. Иначе няма да растеш. Този мит идва от културата на бодибилдинга през 80-те и 90-те години, когато легенди като Дориан Йейтс и Том Плац проповядват високоинтензивни тренировки. Да, тренировките до отказ могат да бъдат ефективни, но науката днес е категорична. Не е нужно всяка серия да е до отказ, за да има растеж. Важното е да си достатъчно близо до него. Обикновено на 1 до 2 повторения от отказа. Така мускулът получава стимул, но не изтощаваш нервната си система и можеш да поддържаш по-голям обем на работа. Постоянното трениране до отказ води до бързо натрупване на умора, спад в техниката и риск от травми. Така че правилото е просто. Тренирай близо до отказ, но не всеки път до край. Използвай отказа стратегически за изолиращи упражнения и в последните серии, но не за всяко движение в програмата. Мит номер 3. Жените не трябва да вдигат тежко, защото ще станат прекалено мускулести. Това е може би най-вредният мит, който кара много жени да избягват силовите тренировки. Истината е, че вие имате значително по-ниски нива на тестостерон и просто няма биологичният капацитет да се натрупат мускули толкова бързо и в такива обеми, както при мъжете. Силовите тренировки при жените водят до по-стегнато тяло, по-добра стойка, по-силен метаболизъм и по-високо самочувствие. Вместо да станат прекалено мускулести, жените обикновено постигат атлетично и здраво излъчване. Всъщност, именно силовите упражнения са най-добрият начин за тонизиране, термин, който често се използва, но реално означава изграждане на мускули и сваляне на мазнини. Така че, ако си жена и се страхуваш да хванеш щангата, спри да вярваш на този мит. Той буквално краде от резултатите ти. Мит номер 4. Кардиото убива мускула. Колко пъти си чувал, че ако правиш кардио, ще изгубиш всичко, за което си се борил с тежестите? Реалността е по-различна. Да, прекомерното кардио с голям обем може да попречи на възстановяването и да намали силата, но умереното кардио не убива мускула. Всъщност то подобрява сърдечно-съдовата система, ускорява възстановяването и дори може да подобри работоспособността във фитнеса. Изследванията показват, че комбинацията от силови тренировки и умерено кардио е напълно възможна без да жертваш мускулния растеж.
Ключът е в дозата и начина, по който го интегрираш. 2-3 кардиотренировки седмично по 20-30 минути на умерена интензивност няма да попречат на мускулите ти. Напротив, ще ти помогнат да си по-здрав и по-издръжлив. Мит номер 5. Повече винаги е по-добре. Това е класическа грешка. Хората вярват, че колкото повече серии, колкото повече време прекарат в фитнеса, толкова по-бързо ще растат. Но тялото не работи така. Мускулният растеж следва принципа на оптималната доза. До определен момент повече обем дава повече резултат. Но след тази точка започваш да трупаш само умора без допълнителен растеж. Метаанализите показват, че около 10 до 20 работни серии на мускулна група седмично е оптималният диапазон за повечето хора. Това означава, че няма нужда да правиш 30 или 40 серии за бицепс. Няма да пораснат по-бързо, просто ще си изтощиш. Вместо да гониш повече на всяка цена, гони принципа на достатъчно и устойчиво. Качеството и прогресивното натоварване са по-важни от безкрайния обем. Мит номер 6. Добавките са ключът към прогреса. Това е маркетингов мит, който храни цяла индустрия. Хората харчат стотици левове за БЦА, фетбърнари, различни прахчета и хапчета, вярвайки, че именно това ще им донесе резултат. Истината е, че 90% от прогреса ти идва от тренировки, хранене и сън. Добавките са само удобство. Да, креатинът има доказан ефект за сила и малко повече мускулна маса. Протеиновият прах е удобен начин да си набавяш протеин. Витамин D може да е полезен, ако имаш дефицит. Но това е. Няма прахче, който да замести постоянството и труда. Ако бюджетът ти е ограничен, инвестирай в качествена храна, не в добавки. И така, разгледахме 6 от най-популярните митове във фитнеса и храненето. Да обобщим. Не е нужно да ядеш на всеки 2 часа. Важно е общото количество протеин и калории. Не е нужно всяка серия да е до отказ. Важно е да си близо до него. Жените трябва да тренират с тежести, защото това е най-добрият начин да постигнат здраво и атлетично тяло. Кардиото в умерени дози не убива мускула, а помага. Повече не винаги е по-добре. Оптималната доза е ключът. И добавките не са магия. Те са малък бонус, но не и основата. Ако се освободиш от тези митове, ще спестиш време, пари и разочарования. И ще можеш да се фокусираш върху това, което наистина работи. И ако искаш да започнеш, но се чудиш откъде, подготвил съм ти безплатен тренировъчен и хранителен режим. В него ще намериш примерен тренировъчен ден и примерен хранителен ден, който можеш да приложиш още от утре. Линкът е долу в описанието и в първия коментар. Вземи го сега и започни да изграждаш тялото, което искаш. А ако видеото ти е било полезно, абонирай се за канала и благодаря ти, че гледа. До скоро!